Искаш ли бързо и с лекота да обзаведеш твоята кухня на изгодна цена? Избери модулните шкафове на фирма Genomax. Модулните шкафове са с лице MDF и това дава възможност за прекрасна визия на твоята кухня. От друга страна има богата гама от модулни шкафове и съответно на тази база правиме нужната функционалност за работна площ и за обеми за съхранение. Може да бъдат включени електроуредите, от които вие имате нужда спрямо размерите на вашето помещение. За безплатен проект се обадете на телефон 0885 167 389. На тази база в рамките на 10 дни, тъй като шкафовете се поддържат на склад, вашата кухня може да бъде доставена в дома ви и да посрещнете Коледа в новия си дом. Прекрасно, нали? Обади се!